Ето снимай видео. Ще снимам в ресторanta. Това е нашата маса. Нашата малка комерка. Това е нашето пространство цялото. И тук има тортички, те и то. Те няма да учам влог, влога ще бъде много кратичък. Защото хора ще го купирам и трябва да го кача. Джурнели. Кой е той джурнели? Не знам. Аз ще го изтегля печерта плета. Ще го изтегля. Да, ма на таблета няма. Не, къщи ще го... Но на таблета не може да... Айпад. Айпад. О. Ти виж тая бе. Рана филето. А ти нямаш айпад. Защото няма да ви кажа. Рая, снимай гъргамелците. Кой? Няма да ги снимам. Защо? Няма да ги снимам, ти каза. Гъргамел. Аз ще дадем телефон, искам да направи без. А ти трябва ли си надолу? Да. Трябва си. От 53. Рая, не сте случили. Влога ще бъде качен. Днес канал. За такова кратичко видео. Не знам да го казвам. Да ви дадете това. Трябва да ви смотрите. Тук има луки. А мама да ви даде пари. Да няма да снимам, защото това не е автобус. Айде, ти няма мама. Това е за... Това е нашата кола, Доста картичък влог. И ме прави такова картичък. Влог оттам. Тук е доста тъмно. Айде, качвай стъпко. Велино ще да го нарека. Айде, 3, 2. Няма да ми запалиш горецата. Ти казах. Ще ти запаля докато. Това много плита хочу. Правай с... Скай! Комицата. Дядката. И си разбра. Гледай го. Цял пакинг. Сме троши. Райан! Ти! Къде ли си? Няма да го позна TikTok. Разочарование. Кой се? Възможно. Съм другаде. 1 minute later. Нямаш. Кси. Кси метро. Шорт. Я. Той снимаше таксиметър, беше. Ама така като го снимаш,
някой ще ти вземе телефона, ще ти го натуши и след това ще ни осъди нас, родителите, защото ти си снимал някой. Това не е разрешено да снимаш чужди хора. Мамо, искам Няма на искам. люката, искам на люката. Какво ще правиш на люката? Дай ме само една игра. Искаш Една игра е да снима хората. Няма. Това са 5 игри. 2 лева са. 2 лева. Не. 2 лева и 3 игри. Само се Два лева, 3 игри. 2 лева и 3 игри. Защото така ли ще се качиш? Разпирай видеото и... Ама аз не се побирам. Защото с вас. Ау! Ще пусна. Ще пусна, че това... Дай. Ти пусни. Играта започва. Ти не мога да се побереш. Абе, ти не мога да се побереш. А ти можеш ли? А ти можеш ли да се побереш? Защото клиентския влог... Ау! Къде аз съм само на науката. Аз мога да се побере в средата, защото влога ще завърши и тук и като се спрете игра, ще бъде завършен влога и Кристиан Недко да танцува. Влога, който е Кристиан. Той чак с влог. Рече, пусни ново видео. А София не е във влога. По-петъчния влог ще бъде София. И чао до следващото видео. По петък ще се видим.